искам. Така, ако песента не се чува, кажи. Аз съм готов. Така, да дадем само дали има още някаква храна и да тръгваме. Няма смисъл да си вземем кучетата. Че нямаме обсидиан. Браво. Понеже песента не се чува, мога да ти пусна нещо по-така. Ай. Чек. Си пусна поне ми се чува играта. Между другото така хем ще съберем и храна повече. Между другото тук има коне, което е много добре. Ох. Много хубаво, че има коне, между другото. Това е втория такова със мед. Ко? Не за право. Къде ти гледа? Така биени крави. Аз тук съм дия, братле. Еми това и аз. В момента бия скелет. Да, видно. А къде си? Ма, все пак, понеже много хубаво стана с първото ни заснемане на клип. Не се получи. И затова сега сме с Iron Bronny. Но иначе така хубаво се получи първи епизод.
Сега ще имаме нов. Как оцели овцата? Ангеле! Изпусна си щита му някакъв. Тихо го изтърва. Обаче това ще го оставя в клипа. Да. Ще кажат, че такова не умираме. Не, то по принцип, кога се кътва някакъв видео, то се личи. Че? Да Аз се песни. не съм ти взел нищо, така че. Ама взимай ги са да изпълнат. Има 5 минути докато се да спалнат. Ти ще дойдеш по-бързо. Ама, добре, ще ги взема. Ай, двама на V. То при тях коне пак има... Къде си бе? При... Ютка се? При никой не. Има някъде тръгна бе. Ти пак ли си на това? Пак ли си там дето умря? Аз съм това дето мря. Ти ми каза къде отидеш. Няма да там. Виждам това. И аз се виждам. Ти умря и тука? Там ли мря? Да, е там. Да. Дръж. Има ли смисъл да ти дам храната? В смисъл... Еди, това... Не, свърши. Дай ми само струка на храна. Да. Да, само сготвям храна трябва, че съм малко гладен. Да. Ще дълго се удържа с тебе. Така пак при конете има овце. Има и котенци. Кой ще стреляш ти? На телешко, на там, надолу. Там бяхме. Ние бяхме тръгнали насам. Накъде? Насам. Май. Ангели има магаре. Имаме Стойчо. Там пътя дума. Долу ли да ходим? Да. Някога бил ли съм Зодия Магари? Бил съм, както каза Гошо, Зодия гардероб. Аз съм бил Зодия Магари, брат, като съм с майка си. Ти как? Пропусна една. Но тук кой има? За тебе ходи риба. Не е вярно. Нищо няма тук. Май след тебе го има крипър. Да, аз го прибитах. Кошка с безсменни лък няма как да се получи. Няма да иди към това, това ще иди към тази коля. Как? Айде нагоре. Ай. Някакви стрели в тебе имаш ли? И пък трима те вече трябва да са с тебе. Всъщност да. Има черна.
Тото и сиво по-скоро, ама. Къде си бе? Ето. Добре. А? Значи тук има друг. Има лава. Къде бе? Сега тук. Сега ще падна без да искам камъти. Тук дърво няма, нали? Не, сега се нищо тук. Не знам какъв. Аз летя за той. Още една яка пещера. Охо, тая бая яка пещера. Не мога да видя дъното! Маняк. Мене ме... Чакай. На мен всичко ми е на макс и пак не мога да я видя дъното. Да, чънковете са ми на макс. Как е? Маняк също не виждам додолу. Даде. Маняк, това е нормално дълбоко. Аз ти казвам, някой гигант е решил да копае директно надолу. И накрая паднал в лава. Това се кенец някакъв гигант маняк. Гледал съм. Изкопал се дупка се изяха. Сега. Прасета! Нямам тук. Къде са? Бягам. Ела тук. Да, трябва. Силовца. Вече я няма. Айде да ходим с това. Някъде е. Добре, бе. То хубаво, ма сам да не се изгубим. О, не. А в снежния байл може да има нещо там. Представя ще има бял куче маняк. Чисто бяло. По-скоро нормално от преди кучетото. Да, по-скоро. Ей, в тебе си ми кукат. 16. Просто да ги знам това. Имаш ли сготвена храна? Ей, сега ще... Ей, в тебе са ми инксаковете. Кое? Инксаковете са в мене. Няма фодимче. Тия неща бих ги ползвал само за декорация. Да. Да, да. Какво има? Е, така оставим бъртли, после път да вървим напред. Аз малко май полетявам.
М, Взел билети за концерт, които да вземе. Не знам дали ще има. В принцип, ако ще има, Защото очаквам да са на Веско Маринов. Играта ми заби. виждам. Неизвестно М, на нас. Ми ще го гледаме как са поти на сцена. Няма не. Да, измолете. Ама че те билетите са чак за другата година. И ги продават още от сега. Може. Защото е другата година на 1 януари, братли. Ехе. Стария не според те се изпълни целия репертуар на старите песни. Но там вече има само вода. Лава. Долу ли? Ча там ли падна, е? Да, ужасно просто. Чакай го щупя. Нищо не стана. Тука? Не. То тук няма да има. Тук има дупка. Колко не стана да скоча? Ти че ли са? Давай. Я познай. Не можем да бегаме. Аз трябва ям сурова храна. Яш перита. А, да. Яш перита, бе. Уче. Има ли? Нормално ли? Това е чисто бяло. Да. Има още едно тъмън и за мене. Ти ще го вземеш ли ти? Абе, аз такова ли има? Имаше такова, да. Не. Аз вземам песове да имам. Аз искам да имам просто всяко един. Да, и там има още едно. Чай се не да бързаш чаква, някакво просто лично дете нямам ще взема. Аз го бях видял, виж го. Те също е това. Свършиха ми таковата. Мимо е. Има само един проблем. Няма кой скока ли? Не е само това. Те кучета ще наследват през цялото време. Да. Ще натаксува, че са без каишка. Няма бе, те са обучени. Ще не търсят труфеля, викаш. Да, те са трупали. Черновца. Чакай, ангели. Не дя бий, чакай. Сега просто ги удря с ръчичка. Мобове само с ръчичка и няма да се хабим това. Дурабилитито. Какво ще кажеш?
Въпрос. Имаш ли още от тия бери? Да. Дай да ям. Един по-различен въпрос. Ако накараме обикновено учените се срещат по различен начин да направят малко, Не знам какво ще стане. добре ще стане. Ме е по-интересно как се приберем. Абе, аз не хванах ли повече от едно куче с мене? Май трите ги оставя да седна. Айде отидем да ги таковам. Аз ще чакам тук. Това са, знам къде са. То ние като ги взехме бяхме по края, нали? Да, сложил съм ги да седнат. А, не? Само, да, сложил съм ги. А тебе? За тебе колко ли нямам? Ангеле, Какво? моля, може да се направиш пъщоталка? Какво? За кое? Те чувам телевизора и малко много ни ма кефи. Ехо. Ники, чуваш ли ме, бе? Да, бе. Така, значи ме чуваш ли? Да. Идваш ли? Чакам го. Една умна муха дома дразни. Ало. Ало. Да, така ме чуваш ли? Да. Нямаше го направя ли с общото мишето. Между другото, пак мога да копи-пейсвам в Майнкрафт. Разбрах си проблема. Ай, посъберем малко кокали. Той кучето ми ли оцели? Чакай, остави кучетата.
Това ще го изрежа просто. Ти като умре, сега кучетата са при тебе, нали? Англия. А на пъщо ако си да знаеш, не те чувам. Ало, пушвам през цялото време. Това... Ало. Ало. Кучетата сега са при тебе, нали? Ало. Викам да. Да. Сега кучетата са при тебе, нали? Как тръгна да ми хапи кучето? При мене са. Това питаш. Да, служи ги да седнат и пак ела. И ще телепортирам. Седнали са. Телепортирахте. Не съм взимал нищо. Да, знаеш. Причкай си ли? На ниско не може да дойдеш, смърля. Ангеле, клипър! Колко? Имаш някакви други кокали в тебе? Има пустиня. Че не сме си до вкъщи, бе. Моля да кажем, че спасих поне кучетата. Всичките. Добре, трите съм спасил. Идвам. Ейта. На практика ние просто обикарахме в кръг. Ето. Тем си взема нещата.
Там беше най-якото умиране като цяло. Как са кучетата? Ай, ти чуеш ма, бе? Не, чак сега те чувам. Значи, маняк въобще не ми пука, че чуеш телевизор. Защото няма да влизам всеки път през 5 минути в Дискорда, че да мога да ме чуеш нормално, да си гледаш работата. Въобще не ми пука, Добре. че ми чуеш телевизор. От половин час си викам, иди вземи другите кучета. Тям. Не, то са чудно, но... То смислиш, че ме не може да дразнам, като чувам твой телевизор. Тя взема да ям браслече. Значи имаме само едно такова. Бяло и сило, нали? Малко Да, съм тъпак. Чакай, аз моите си ги преместя. И толкова кучета имам. Аз имам 5. Аз много искам това куче да украсосаме се и това моето. До тия двете. Да, ама ще ми трябва сурово месо за това. Аз имам. Той аз имам точно това. Накарай го да стане. И се надявам да стане като и това. Не! Убием ли го? Не бе, ще го убием. Тори го да се... Той аз мога. Да, сам ти можеш. Защото си. Явно аз съм... Явно моето е мъжко. Не, защото ти си такова. Окей. Но ме интересно, всеки път ми ще се получи бяло, брат. Чакай, то може просто... като порасне тогава да му се... Такова да му се смени цвета. Може точно това. Ма... Торето и да седне. Ще го туря да се. Ма ще трябва сега там да запусна. След малко аз почвам да правя къщичката за кучета. Искам да направим някаква голяма. Да може... Майко, абе те вече късно да са броненосеците. Да. Трябва да намерим броненосец. Защото... Не може да бойдисваме кожата. Именно братле, ще ги бойдисвам в черно. Може да се става червенко. Ти бойдисвам в червено броненосец, като кожа ще я бойдисвам в черно. То е хубаво, ма... Сега. Аз съм споделил екран, нямам пусна. Абе, то не можем да го накараме да порасне с сурово месо, бе. Ами да, ма хабим храна. Ротан флеш, ако има. С ротан флеш такова. Не бе, сега въртле, трябваше и да убие такива животни. Дарах му всичките пържоли, то паля порасна.
Да. Всички пържоли. 20 пържоли му дарах и 7 ротан флеш. Тя го направи да пицаш. Той е с черна каишка. Май. С каква каишка? Май е с черна каишка. Не, няма каишка. С имена няма да стане. Чакай, не бе. Това и тия двете, брат. Те бе са само две, така че бе. Я според. Му го накарай да стани, бе. Не, сега ще трябва скока маняк. Пробвах. И какво? Не ги ще. Някак си можеше да порасне. И я пробвай с месо, не с ротан флеш. Пробвах. Кой от последните 20... Вижте! С черна каишка, бе. Да, бе. Има се едно мое че това е. Може би, виж, трябва да таковаме. Ето такова и то би трябвало да стане по-светъл цвят, т.е. като ето това. Такова и сиво ли, бе, брат? Не, ето такова кафяво и бяло и се получи ето такова сиво. Да, я ми да. Какво? Месо. Ще е хубаво да изкараш пържолите. Не, ти можеш да им ги дадеш като са седнали и като ги дареш да станат. О, не. То вече е окрепено. То това не мисля, че е това. Моето. Ей това. Турим, дай. Кое? Маняк ще употребим едно твое бяло, едно мое кафяво. Тама. Не ми има шанс да е с червена книжка. Голяма работа! Ти даде ли? Не съм. Човек. Моето е в сърчица. Твоето е в сърчица ли? Маняк, какво го изяде? Я ми дай. Ето. Не бе, тапак, ти като ги бридиш. Ти като ги бридиш става твой. И то вече е твърде късно. Накарай го да стане поне. Не, пак е бял. Ама може като малки да са бели, да я знам. Не е мое. Малкото не е мое. Твое. Ти ги бридна. Почвам, не е мое. Накарай го да седне. Добре, искам това кафявото с това твоето. С това ситото. Добре. Накарай го да стане. Ситото. Да бе. Его! Имам си малък пенчо! Малък пенчо! Това не става, бе. Ма той малкото е твое. Ето е. Това не ще седне. Аз трябва го тура да седне. Я го накарай седне. Ето. Маняк, верно ли, бе? Той е на рандом. Верно ли, бе? Да. Нещо беше по-смешното. То това сега с червена кришка. Е това. Да. Може би от който вземе цвета от него... Май много е трудно това. Това по-скоро е изнерващо. Да! Пак, братле, ти пак го запуши това!
Има някакво отваряме тук, това моето и въобще не тук. Ей, тук го пъхам да е това тук. Да, аз. Това пак ли има? Да, бе. Гледам черните къщи са тука. Не, това е твоето. Кое? Това е твоето. Защото, да. Ма то е с черно. Да, защото има цвета на моето. Имат моята къща, обаче е твоя куче. Окей, аз ще ме пробуди съм после. Аз искам едно и такова... Въглища. Едно такова искам. Имаме ли и други въглища? Имаме. Аз за това се справя да са пече. Не съм спрял. Въглищата свършиха. Мани, имаше 50 въглища, бе. Сатур. Значи бяха в другата печка. Няма как 50 и няколко въглища са в другата печка. Бяха в тази деца над нея. Няма как, там имаше по-малко вода. Ей, тая бяха 50 и няколко. Това. Нали в момента това направих? В момента ги Защото аз смених. тук не съм слагал. Че малките като нужно да ги накараме да пораснат. Аз... Ох, Ударихте? да. Сега не можем да се включим. Еми... То ние и без това не смятаме. Мгм. Трябва да намерим въжители, за да се направим въжета маняка. По-скоро чакаме трейдер за въжета, ще е по-добре. Сами интересно на нещо. Как да направим къща на кучета? Мене ме е интересно, че не си пусна музиката. Не съм ли? Аз не чувам нищо. Ами тя се е спряла. Колко време снимам? Пак 1 час. Кога бе? Еми, това ще е за клипа. Още ме тъпче, че първата част не ни са записали гласовете. Да беше друго, че да е по-добре, ама... Обратното е за жалост. Не бе, правя аутрото. И...